Добре дошли на първия сетъп в Сетъп Лабс. В Сетъп Лан. Първи епизод? Първи епизод? Ти казва първи сетъп в Сетъп Лан. Така е. Така е. Това е игра на думи. Добре дошли в първи епизод на Сетъп Лабс в Сетъп Лан с банката. Ще губим! Също така, ако вашия сетъп не е в това видео, останете тук раз да разберете защо. Първият сетъп е на Суши Сашко, който има i7-7700K заедно с CVGA-1070 SuperClock. Разполага се 16 GB RAM на GEO, които са на 2666 МГц. Кутията е на InRin 303 NVIDIA Limited Edition. Главният му монитор е на AOX 144 Hz 24 инчов. Вторият му монитор е на BenQ 60 Hz пак 24 инчов. Колонките са на Logitech Z333, слушалките също са на Logitech G533. Клавиатурата пак е на Logitech G512, а мишката е SteelSeries Rival 600. Падат е на Bloody RGB. От снимките, които ни е пратил, виждаме, че той няма кабли, които се влачат по земята, но в случай, че иска да преправи билда си или да се смени бюрото или да направи нещо подобно, ще има затруднение с кабелите, тъй като от това, което виждам, вътре е кочено. Брат, подреди си кабелите, моля ти се. Лично мен ме кефи, че сетъпът е изчистен, плаката на стената ме кефи заедно с плочите, които е залепил, на лавчетата има наредени фигурки на Funko, както и тази фигурка на Голова, която се води колекционерска. Двата монитора тапетите не си пасват много с плаката на стената, но те се сменят, така че няма да му вземе точки за това. Има RGB лента зад бюрото, която е доста ярка, мен лично ме кефи. Ако те погледнем вътре в компютъра, виждаме, що го да е изчистен кейбъл менеджмент, но този зелен вентилатор, който е на екзоста, е отвратителен. Брат, смени го, в смисъл имаш кутия за 300 кинта, а вентилаторът е 15 лева. Не става така, моля ти, направи нещо по въпроса. Следващия билд е на Борис, който най-голямо впечатление ми направи компютъра, но ние ще оставим за накрая. В случая виждаме, че господина разполага с два монитора. Единият е Lenovo 24 инчов, който е на резолюция 1680x1050, който е разбираемо, тъй като видеокарта, която ползва 232 GB. А вторият монитор е на резолюция 720 пиксела, който е малко по-стандартна, поне за мен. Пише, че е 20 инчов. Окей, няма проблем. Клавиатурата е Genesis Tor 300, а мишката е Logitech G102, която е една доста стандартна мишка, бих казал. Не е нищо фенси, не е нищо... Не е нещо low quality. Общо взето става, доста про геймери я ползват. Надявам се, че ти си про геймер, защото като ти гледам компютъра, брат, ти си легенда. Като влезем в компютъра, виждаме, че ти разполагаш с Xeon E1620V0. Не знам какво си имам преди с V0. В момента ще ме накараш да гадая. Мисля, че с теб се срещнахме между другото на Gplay. Поправи ме, ако лъжа долу в коментарите. Разполага с DDR3 12 GB, но пише, че не знае марката. Дъното е на Lenovo S30, т.е. този маняк е взел работна станция на Lenovo и е пъхнал в нормална кутия, потенциално с нормално захранване. Всъщност не, захранването не е нормално, тъй като още си ползва, смисъл, съдя по кабела, нямам досег до това, което има точно той в кутията, не ни е пратило доста конкретно описание, за да можем да разнищим какъв е този сбирщайн от компоненти. Така че в момента само гадая, разполага с 120 GB SSD и хард диск 320 GB. Сега, понеже ми е писал, че процесор е V0, Xeon процесорите имат две вариации, в принцип. V2 и V3. Като V3 е на 2011-L, което беше с DDR4 памет, и са горе-долу еквиваленти на i7 5-та генерация и 6-та генерация Extreme Edition процесори, докато V2 са по-скоро с Monster процесор едно на ръка, т.е. i7-3930K и цялата тази серия от Extreme Edition процесори, които работят на DDR3. Предполагам, че понеже е писал, че е DDR3, това е на 2011 сокет, който ползва Quad Channel, не знам защо имаш 3 плочки памет, ти си пак казвам, ти си легенда за мен, защото аз правя същите тъпоти като теб, но ти гарантирам, че ако сложиш още една плочка памет, четворка, направиш 16 гига в Quad Channel и сложиш една по-добра видеокарта, вероятно, може би ще имаш възможността да си оверклокнеш процесора с Intel Extreme Tuning Utility.
така потенциално ще можеш да буташ и 1070. В случая този процесор, сега ще го чекна набързо какво точно има. Процесор разполага с 4 ядра и 8 тера, т.е. това е като стандартната тази седмица. Base clock-а му е 3,6 GHz, като Turbo Boost-а му е 3,8. Проблема на тия процесори е, че са с доста голяма консумация на ток, 130 W, както може би знаете, може би не знаете. Аз лично знам, но преди не знаех. Така че ако го клокнеш, това нещо ще дърпа 200 W от стената и ако захранването ти изгърми... Абе виж какво, аз ти даваха колко мога да направиш. Ако ти го направиш, ти си вина. Ясно? Да преминем към следващия билд. Следващия сетъп е на Христо TV, който ни е писал Battlefield Pipe. Нова игра, лицензаше за мен, искам само 10%. Battlefield 5 на Ultra Preserved 144p вади 64 average FPS. Много съм доволен от сетъпа си, между другото много ми харесва видеята, продължавайте все така с много успехи и много абонати. Вас кейф ли в сетъпа ми? Сега ще разберем като видим снимките. Сетъпа като цяло е изчистен, разполагаш с два монитора, един е Acer 27-144p на 144p, Full HD на 144 Hz, докато другият е 2K на 75 Hz, пак на Asus. Не пак, другия е Acer Asus. Шит, тия имена много се бъркат, мамо стар, защо е двеца с А? Между другото искам да те питам лично, не, аз теб, защото мислях да си взимам по-голям монитор, тъй като в момента съм на 2.22. На какво разстояние ти играеш в 27-инчов монитор? Напиши ми моля долу в коментарите, искам да започнем някаква дискусия, защото обмислям да си взема 27-инчов монитор. Така, нека продължим. Виждаме, че разполагаш с хедсет на Cougar Immersa Pro 7.1 RGB, на който направихме ревю в този канал, можете да скипате видеото долу в описанието. Разполагаш с спикъри на Logitech, не си писал точния модел. Микрофонът е Razer Siren X. Явно се занимаваш с Content Creation, браво, евола. Мишката ти е на Logitech G403, аз ползвам 503. Право, или 502, не помня, тия са с много странни номера, брато. Клавиатурата ти също е на Logitech, явно си фен на Logitech, браво, аз също, кефим се на мишките, клавиатурите им не стават. Нека влезем вътре в компютъра и да видим за какво става въпрос, после искам да допълня някои неща покрай мониторите, които ме изкефиха, виждам, че следваш моя пример. Така, в компютъра забелязваме, че имаш дъно на ASRock B350 Gaming K4, което е дъно, което изглежда добре, черно е, не е сино, не е зелено, както повечето OEM-ски дъна, най-вече не е сино като това на предният ти маняк, който кеф ме само, че прави тъпоти като мен, затова му се възхищавам. Но да преминем пак към теб. Разполагаш с Ryzen 5600, който е доста добър процесор между другото и горе-долу еквивалент на моя стар Xeon. Поради което още не съм едно на Ryzen. Разполагаш с RAM на ADATA XPG 16 GB на 2666. Също така искам да ми пишеш долу в коментарите дали си успял да я клокнеш повече, защото се чудя каква рамен да каква рамен. Брат, гладен съм, после трябва да ядем. Каква рам да си взема за следващия билд, защото 3200 МГц са доста скъпички, особено ако са RGB. А пък 2600 ги вода, че мога да се клокна до почти 3000 МГц и разликата е нещо от сорта на 2%, което за мен разликата в цената просто не се заслужава, за да вземем по-скъпото. Напиши ми долу в коментарите какви са твоите впечатления. Разполагаш с видеокарта GameLord Fenix GS GTX 1066 6 GB DDR5, оверклокната на 2 GHz, което е супер, тия карта се клокват по принцип малко повече, ако си спечели от силиконовата лотария, както се казва. Всъщност, интересното ми е, наистина ли буташ с тази карта Battlefield 5 на 2K? Ама честно, наистина честно. Захранено ти е Seasonic M12 520 W 80 плюс бронз. Финали сме на Seasonic, но по-високата им серия като Prime и общо взето 80 плюс Gold сертификата. Аз лично съм си харесал едно, което 80 плюс Platinum и ми го дадат много добри пари, така че замислям дали да сменя моите на AVGA. Абе ще видим, но като цяло Seasonic правят едни от най-добрите захранвания. Гарантирам за качеството им. Ако се развалят, не съм аз ме, пак да кажа. Кутията е Zalman Z3+. Не съм фен на Zalman, брат. Съжалявам, просто няма кефът като кутия и като качество на изпълнение. Но нещо, което искам да изтъкне е, че... легендарен кейбъл менеджмент, брата. Това са свинските опашки. Златно! Честно ти казвам, ако ви покажа някой ден как аз съм се навързал всичките кабели покрай бюрото, един кабел не мога да видиш маняк, като тиш отзади, си едно гледаш градска инсталация. Уникално е. Всичко е навързано с свински опашки толкова здраво, че ако пъна някой кабел, сигурно ще ми се разпадне рамката на бюрото. Ева за това. Нека видим следващия билд. Следващия сетъп е на Милен
Така, нека започнем от мониторите, които той има. Той разполага с единия монитор, му е 17-инчов Hyundai. Те си не правиха ли коли, ама някак? Той е с резолюция 1280x1024 на 60 Hz, което е странно. Много ползва явно като секендари монитор, който е окей. Мейн монитора му обаче е Philips PHL223V5, 21,5 инча или 22 инча, както искате. Full HD 60 Hz с 5 милисекунди и ATM панел. Виждаме в допълнение, че ползва някакви много яки колонки, които са поставени заедно с монитора върху табло. Браво, ти явно можеш да играеш и табло, и шах. За тебе го правим. Разполага с мишка на SteelSeries Rival 100. Ти там трябва да кажеш, че си фен на SteelSeries, аз не разбирам. Пада също е на SteelSeries Virtus Pro Edition. И клавиатурата също е SteelSeries Apex M500. Това след или преди играта е излязло. Слушалката също са на SteelSeries Arctic 3 Black 2019 Edition. Браво. Много хубаво. Той стои на уникално лимитирания Random Office Chair. Ако имате такова нещо, запазете се го, след години може да струва милиарди. Компютърът му е в кутия на SegoTep Sprint. Ако бях къв стил Spirit, според мен ще е по-яко. Ползва motherboard или дънна платка на MSI E410M Pro M2. Бах ти имената, човек. Не съм научиха да пишат някакви по-кратки имена. Примерно, Батак. Букук. Черно. Нещо по-оригинално, брат. Не е MCH5211. Ползва процесор i5-8400, който е с толкова охолител. И също има видеокарта на GameWard, само че май е малко по-различна, тъй като не виждам бекплейт и явно няма нужда да се държи от GPU bracket. Която е 1066 GB. Не е казал на колко е клокнал. Явно е стандарт. Не знам доколко се клоква, така видеокарта не съм оверклоквал. Всъщност не, оверклоквал съм, сгреших. Да, по това видео за 450 лева, което може да скивате долу в описанието. Така, ползва RAM памет на Kingston HyperX Fury 2 по 8 GB DDR4-2666 MHz. Ползва PSU на Cougar. Хубаво ли е между другото? Предлагате да ги тестваме, но ние нямаме възможност. Така че искаме да чуем вашето мнение. Хубаво ли са тия PSU-та на Cougar? И всъщност какво представляват? Коя марка им ги прави? Защото според мен Cougar просто ги ребрандират. Нека ви чуем долу в коментарите. Което е 500 W с 80+. И до там. Ползваш LED Strip LED Flex Strip Blue. Не знам кой е това. И ползваш вентилатор на SegoTep Polar Wind 120 мм с син LED. Да, като някой така мина сушито да разкара. Но явно тебе е такив и надявам се, че игрите ти върват добре. Разбрахме, че играеш шах. Обади не съм, а да изиграем една партия в морската градина. Също забелязахме, че любимите цвят е синьо. Може би забелявахме, че всичко ти е в синьо, брат, така че асимилирахме, че ти е синьо любимият цвят. Ако не, остави коментар че долу, кажи, че сме олигофрения. Коя футболна група е? Не е ли Левски си? Така ли? Имаше и на Левски под монитора. Въй, верно ли? Не беше, имаше някакъв в Барселона под монитора, Елек. Установихме защо ти е синьо. Всичко. Не, че сме фенове на Левски или ЦСКА, това според мен е нещо тъпо. Не гледаме футбол, ние гледаме и спорт. Така че кой е спорт с синьо, брат, аз не знам. Чест така. Няма да. Нямам идея. Cloud9, да. Към следващия билд. Войма Кулър Чунар, май друг. Френд, приятел. Ако се чувате, не, току-що не проклих вашата цялата фамилия, маняк. Просто следващия ни сетъп е на едно сръбско приятелче. Как се казваше, маняк? Следващия сетъп е на Мелиан Кранж. Съжалявам, ако съм ти бучав на името, просто съм ретард брат и не разбирам чужди езици. Маняк е написал. Ето брат, малки снимки от моя сетъп. Скоро сгубих моя 6-ти год да е окей. Как? Що ага, ясно. И шлока не са, не разбирам. Да, аз да... Тотава ще тази съм човек. Не разбирам нищо, не мога. Разбирам само как се вързват жици. Горе долу. Колко да не мога би тока. Що го? Що го? Да. Ето брат, малко снимки от моя сетъп, който сгубих. Моя що горе да е окей компютър. Конфигурацията е следната. Ryzen 7 2700X. Nice choice. Ryzen са. Чук. NVIDIA GTX 1070 Asus TRX 8 GB. Ясно. Ползвал съм такава карта. По едно време продарах 5 на един път. Аз не чета нещо грешно, така пише Silicon Power и се сещам за Памел Андерсън. Asgard Lock 16 GB RAM, която е RGB,
изглежда мега яко и на 3000 МГц. Тая RAM не съм я чувал, а ако сте чували, пратете линкче долу в коментарите, защото ще ми е интересно да я погледна. Изглежда мега яко. Така, Silicon Power, това предполагаме SSD-то, не Power Anderson, A55, 512 гига, nice. Според мен е достатъчно за операционната система и няколко игрички, но тъй като нямаш хард диск, явно ще апдейтваш в последствие. В момента на снимките в PC-то е захранване на LC Power 650 W, но очаквам тази седмица да пристигне Seasonic OD 750 W Fully Modular, което е едно много добро захранване, между другото, Evala. И това, между другото, отговаря на нашия въпрос, защо тия кабели изглеждат по този начин, защо са огънати, си едно съм ги споявал аз. Ко правим, маняк! И кутията е LC Power Gaming Alliance. Aliens? Alliance? Това май от Workout беше. Alliance. Като банката. Виждаме, че доста RGB, темата като цяло е бяла, но това пространство ти ли е малко тесничко, бе? Не че сега съм много широк, аз съм като ще има смърв, но предполагам, че ти поне ще се отсъбят, аз сте големи мъжаги, моята е леко тесничко. Или просто като сетнеш, брат, разпъваш ръците, влизаш в стената. Не знам, може си легенда. Цял тима е доста готин, монитора обаче не го виждам какъв е. Слично, не е писал какъв е монитора. Но пиши още, иначе съм от съда и ви гледам всеки клип. Много сте ми яки и само давайте така напред. Иначе от вашата YouTube сцена съм оболена само за вас. Бричка и джакпот. Бричка беше оня, който разглаваше коля, джакпот. Не знам кое, честно. Да, благодарим много. От сърце. Така, но нека да преминем към периферията, която ще я научкам, защото не е писал какво е. Мисля, че това е мишка на Bloody. Пада, нямам никаква идея на какво е. Монитора предполагам, че е Asus, защото съм виждал такъв подобен. А пък снимката ми е твърде блърната, че да видя какво е. Но overall е доста добре. Нещо, което искам да те попитам тебе. Защо си лепиш стикери по кутията, бе, маняк? Това е много кофти. В смисъл, хората са направили кутията да е с една определена форма, да е изчистена, имаш такова, през което се вижда и ти просто стикер на HyperX. Стикер от банката. Хлопето ми дали стикер на PowerPuff Girls. Има стикер на Asus. Swap that! Странно е, бе, лек, все едно на тая кутия, както е тоя темперед глас, да е лепнем един мазен стикер на Setup One. Вей. Благодаря много за Setup One, към следващия. Драги дами и господа, деца и млади от всички възрасти, последният сетъп за това видео ще бъде на лаптоп. И то не какъв да е лаптоп. Това е лаптопът на един Pro Dota Player, който нямам никаква идея как се казва. Така. Вече знам как. Сетъпът е на Станислав Попов, който е вложил много креативност в охлаждането на този сетъп. Както можете да забележите, ползва късна стойка, която служи за охлаждането на легендарния лаптоп, който подкарва всички игри с нормални кадри. Каквото и да значи това. Виждаме, че ползва клавиатура на SegoTab, която, честно казвам, не знаех, че съществува. Добре, виждаме, че е инвестирал в пад на Dota 2, затова симулирахме, че той е про на Dota. За което, както знаем, както и при лигата, не е нужно да имаш топ-нотч техника, че да си пръна тези игри. Познавам хора, които цъкат лига с тъчпад на лаптоп и все пак са даймонд. Забелязваме, че този монитор има регната флашка в него. Вероятно задърван вълни, защото хард диска е гръмно. Или нещо такова. Ползва VGA порт, следователно лаптопа най-вероятно е по-стар от собственика. Ползва мишка на Logitech, която ще научкам в момента, виждам в бъдещето, защото той ще напише в коментарите каква е. Мишката е Logitech G202 Prodigy. Нали? Познах. Може да не съм познал. Може да не съм познал. Тук имаме пада снима с някакъв кабел покрай него. Може би се занимава с електричество, не знам. Както каза, клавиатурата е на SegoTab, но в момента просто зумвам снимката и виждам
Как натискаш тия копчета, бе, лек? В смисъл, аз настолвам и след като котката си оттъркала задника, в него няма толкова козина. Не, моля се, изчисти си клавиатурата. Ще ви направя едно видео как изчисти клавиатура. Специално за тебе ще го направим, ще го пратя на мило с поздравителна картичка и бутилка спирт, брат. Да преминем нататък. Ползвам монитор LG, в който има инсталирана котка. Това отзад не знам какво е. Предполагам, че е друг лаптоп, който е подпрян на портокали. Да, на друго къстъм охлаждане, което е изключително фреш. Въй, между другото, това е One Setup, защото виждаме, че от другата страна или има някакво много странно огледало, което ни отразява всичко, или има друг компютър. Тоест лаптоп. Тоест по-добро охлаждаща система. Не знам как го нарека това човек. Това е човек, който инвестира в иновацията. Ползва биопродукти, грижиш се за природата. Евала. На този човек искам всички евала да му кажа долу в коментарите. Това е човек, който се грижи за нашата държава. Той организира протестите в Бургас, които са процентирал от една седмица и ми надуват главата. Не мога да спа! Не мога! Не, сериозно. Не ни е написал нищо. В мейла няма никаква друга информация, освен че ще си взима нов лаптоп след време. Чакай, че тук си пак нещо. Единственото, което е писал е спокойно ще си взима нов лаптоп и е спратил снимките. Не ни правиш ли ти такива имейли, бе, маняци, как искате да коментираме върху това, какво трябва да направим, смисъл, няма, поне да имаш някакво моделче, което да мога вляза да проверя. Има хора, пратили са някаква конфигурация, дете била сгубена преди 10 години, аз съм бровил сайтовете да купая, кой има в тази кутия, видиш ли? Поне като ни пращате имейли, защото от сега нататък ще приемаме главно имейли, тъй като другите платформи скапат резолюцията на снимките, пращайте повечко снимки е така, поне 5 да са и не 5 еднакви, от различни ъгли по възможност. Ако може, нали, да са full size, смисъл не ги компресирайте, за да не ги пращате, смисъл не ползваме Gmail, можете да ги качите на OneDrive, да ни пратите линк, може да ги качите към Wish и да ни пратите линк. Варианти има, стига да имате желанието. В това видео не сме качили сетъпите, които не са спазили тези изисквания. Тоест, пращали сте ни снимки, които са супер скапана резолюция, не сте ни давали никаква информация за тях и ви очаквате да ги качим във видео. Това няма как да стане. Смисъл, аз не мога да дам адекватна информация за вашия сетъп, защото после ви ще ме сложите в коментарите. Разбирате ли, че така не става? Смисъл, живее в такава държава, че само да кажа нещо грешно и ще ми напълните газа с кофти коментари лек. Но благодаря на всички тези от вас, които са изпратили вашите сетъпи адекватно, имаше много такива. Има и други, които са прати, знаеш. Брат, знам какво да кажа, мерси, че се флюваш зад камерата, но микрофона там не те хваща. Така, благодаря на всички, които са ни пратили сетъпи. Разбира се... Fuck off! Разбира се, имаше много хора, които не ги изпратиха, но в това видео сме сложили само 5, тъй като както виждате, видеото стана 20 минути за 5 сетъпа. Но, обещаваме, не слагайте печат, защото златни скуксове вече не дават, че ще има други серии на сетъпс, в които ще коментираме сетъпите, които сте ни пратили до момента. А за най-добре, т.е. за най-висок шанс да ви вкараме следващото видео, пратете ни ги пак, като се поставяте да снимате от различни ъгли и снимките са full size, смисъл не ги компресирайте. Също така, колкото повече информация на блъските, независимо дали ще я използваме, смисъл, кажете ни какви са ви слушалките, колонките, бюрото, стола, Random Chair, между другото, легендарен е. Животното ви, кучето, котката, играчките ви, каква ви е секцията, кажете ни какъв килим ползвате. Колкото повече информация има, толкова по-добре. Разбирате ли? Благодаря, че гледахте това видео. Както казах, може би ще има линкове долу в описанието, може би няма да има. Това зависи и цяло от нашия едитор, който седи ми се смее зад камерата. След малко може да скочат да ме би. Да, но каквото има в описанието, ще го има, какво да го няма. Може би никога няма да го има. Разгледайте канала, защото имаме супер странни видеа. Както може да видите, това не беше нищо стандартно. Изцяло импровизирано, без сценарий, без нищо, просто ви плюя сетъпите пред камера. Най-бейсик сценария. Също така, ако видеото ви е харесало, ударете един лайк, ако не ви е харесало, разберете какво да правите. I don't fucking care. Благодаря, че гледахте. Чао, чао!